Така, визитките просто взимах така и няма. Това може сами да си го раздължите, декалозно. Тук има информация и за учебника. Нали? Тук в книжарниците и в университета има книжарници. Значи, трябва да знаете, добрият студент трябва да знае поне три неща. В библиотека, лайбрари, лабораторията, в лаборатори и пап, кръчвите. Но, LLP, ето го пише, LLP, Life Long Learning Program. Това е въведено сега, това е научното. Но нашето научно и богемско, по нашето време го измислих, нашата група в приятели, бяха много чуждбили и много богеми. Но първо ученето, тук пише, за какво съм дошъл тук. Първо да уча и тогава се веселя. Обратната хронология е време. Изразена простичко, първо ученето, след това веселбата. И ставате победители. Ако смените хронологията, първо веселбата, след това ученето, момичета на главата нататък, главата на момичета, получаваш това. Ето това е моята дидактика. Ясна и проста, но много ефективна. Моля ви, спазвайте го. Това баща ми и майка ми го дадаха, като бях от вас, от Бургас, тръгвам. Приеха в София, не съм къде се спомня. В София с и го пазна табела. Той е в къща. Така табела, синя, с калиграфски кого изписани. За какво съм дошъл тук? Казва Кошо, като викат, приятелите да пиете. Прочити, кой пише там, първо да учи и тогава ще се веселиш. И го спазвам аз, да седам и следващи. Арколис. Лондон университет фотография на него. Сега той даде на внука. Той е до къща и други студенти виждат го. Пазва го винаги. Това е хубав месец. И го влагам тук нямам претенция да казвам Боже. Преподавателски съвет. Но използвам декалога, както е 10 Божи заповеди. Но нямам такива претенции. Бог е един. Ние сме земни. Че да. Това е съвет, но е хубаво да ги изпълнявате. Императивни съвет е рано на заповед. Сега, ничего не е. А не се безпокойте. Лекцията ще отиде в Blackboard. Blackboard, не знаете. И още утре, ако не утре, събота, пойдем във вторник в Blackboard с къщи. Сядете си спокойничко, кафенци и над вечера, ако е там, който си пиете. И само че творчески дози. И другото, което си пиете, творчески дози. Креатив на дози. И четете. Така че имат 59 диапозитива, по една минута само са 60 минути, т.е. 45-90, но те не са по една минута. И допълнително долу имат 5-6, 65 диапозитива. Ясно, че не мога всичко да ви кажа, само ще спомена. А ви вкъщи, от Blackboard-а, ще научите как се влизат там, ще ви кажат. И ще гледате. И ще четете. И когато имате въпроси, тук е интерактив и винаги съм на разположение, затова давам визитка. Както human to human communication, survival. Cell to cell, cell matrix, няма да забравя. Когато аз ви уча, много моля моите ученици да не казват, клетката е основна структурна и функционална единица на научещите организми. Това е наполовина вера. Наполовина вера. И включително и в Библията, американски учебник, нали, Молекара Сел Байожи, Молекара Байожи от Дасел, има я в университета. Гляда и някакво останец. Аз се наричам Библията на клетчество и молекулна биология.
на Лацио, на Крик, който е открит ДНК-то и другия англичанин на американците, 6. Дори там го няма, откъдето аз съм се учил още като вас, като съм бил. И там дори няма тази дефиниция. Дефиницията е клетката и екстрацелулярния матрикс, от тук нататък матрикс. Нали? Вижте, колеги. Са основна структура и функционална единица на многоклетъчните организми. Не е само, ето на първата лекция, носа, няма да правя стриптиз. Много да не е само такива прояви, силно да, консерваторно, дясно центрирано, всяко отношение. Така че, ето какво пише тук. Тази носа да дезинфицира цел. Това на първата лекция. Сел и свайп. Така ли? The race is just detail. Останалото е просто детайли. И какво пише отдолу? American Society for Cell Biology. Това е подарък от учебника, ще видите. Има и микрографии от Джон Хойзер, един от най-големите живи клетъчни биологи, Вашингтон университет, Сент Луис, Мисури, щат. Джон Хойзер е от живите един от най-големите. Сега и сме приятели от много години и така нататък и така нататък. Направим подарък от него, му казах Джон, сега повтарям. Джон, аз съм се учил много от вас, американски старателът. Изобщо време да се учите и вие, това да, Джордж, от теб се учи. Тук ми ще направим фанелката да се каже. Cell and matrix are life. The rest is just the tail. Bulgarian Society for Cell Biology. Това пише, че аз съм черна, съм избрали. Черна. Нашата школа тук на клетъчна биология, нашата катедра, е пионер, как се казва, пионеринг в това въвеждането на клетъчна биология. Цитология пред мен е забранена дума да се казва. Почетах всички, не? Няма такава, от 45 години няма такава. Учена, като се видите, четвърт подробно, ясно и точно съм го описал това, няма такава. И 20 години, 30 не струваше борба с адвокацията на министерството, директор на моя администрация. Аз съм бях на всяка администрация, но не се остава, няма се остава. Като вярвате в идеите си, трябва да ги реализирате в фабрика трудностите. Реализирате. Съобзвано сега демокрацията е по-добър. Вероятно, отколко по наше време помисли. Но и сега пак правим. Но дойде Антон, стана шеф на катедра. Професор Антон Тончев, ръководител на катедра анатомия и клетъчна биология. Пише ли се? Анатомия, клетъчна биология. Всички други катедри на те 6, нали казвам 6 медицински университета, са катедра old fashioned, too much old fashioned. Няма го никъде по света. Катедра по анатомия, фистология и имбриология. По някои бивша Съветска република Казахстан да застане и някои застане да се има, може би някъде все още има. Но в съвременния клетъчни биомедицинска наука е нашето всичко. Физиология, клетъчна биология, по общи термини, biomedical sciences. Биомедицинска наука. Включва всичко. Няма по клетъчна биология, далеч само от това нещо да казвам, на такива продължатели, които ще ви казвам, моята физиология е най-важна, работа на пример, пат физиология, ако кажа, не вярвам. Те има тъска теза, между другото, така confidential, и тя много-много не е завязана, традиционно. И много наши работи, като има. Къси е трудно пат физиология. Няма ги пак в цял свят, няма такива работи. Може би една две има някъде, от някои, изостанала африканска страна. Няма такава катедра и такъв предмет никъде в напредналите университети. Ходил съм, но немалко част от тях. И пък и чета книги, да е някой от департамент на патофизиология, не съм сещал. Да има учение много рядко. Тем случва патофизиология. Патологията достатъчно звучи, ни биохимията казва нещата. Физиологията. Прекрасен.
и декан на университета, професор Стоянов, ще учи физиология, той е курс, тя е силната група. И пред нас има силни стажа и при студенти. Целта е, вие сте избрани деца. Тук ми ли се на трудно са предусловно на мъчениците. Така е, трудно са деца. Така че повечето това не е много. За мен не е течност. Няма креативите. Сега мили деца, така са тези младежи ще да ме... Значи започнах да кажа, тогава 60-та година имаше двата факултета, те бяха институти. От демокрацията, от 30-29 години, ставаха университет. И да знаете историята на нашия университет, някой не ви е казал. София. 61-ва година, 61-ва и 2-ва учебна, реши партията и правителството да открие, а това е хубаво решение. И комунистите те понякога решаха с хубаво нещо. Откриха английски гимназии, 60-те години, френски, немски, това беше. Аз решам хубава грешка на комунистите, грешка и правителството. За да учи тяхни деца, покрай тяхните и нашите. Това беше много хубаво. Имаше хубаво нещо. Тенето името беше много хубаво. Аз съм първ антикомунист, това е ясно. Това не е политика. Това е хуманизъм. Това е не човешко строя. Така че не сме хуманист. Аз съм политика, не съм занимавам. Аз съм човек. Затова в моите титли, да ги наречем, на първо място стои BHF. Brain and Heart Friend. Brain and Heart Friend. Само Brain не ми стига. Само Heart да учти много, да е добър, да... да е приятел, да емпатия да има, да се причастни, не стига. Трябва и това. Затова дадено комбинацията. И затова измислихме, това е наше българска. Така, слово да вършиш. Брени Хар Френц, качите биече. Той е мой биече. Как се казваше? Яни. Яни е май ню биече. Ако учува. Само чарни стига. Как се казват ви? Да. Ани, само чарни стига. Това е Брейн и Хар. И приумишите и чар става 6+. И момчетата, и да няма чар, силата не е. Пак Брейн и Хар и някъде други. Сега. И решиха 61-ва и 2-ра партията и правителството, хубаво решение, да открият във Варна. Откриват във Варна, обаче няма, първи и втори курс нямат база. Няма микроскопи, няма лаборатории. И първи и втори ка завършиха там и за тук трети. Значи 61-ва, 62-ва учебна година, тук имаше само трети курсици, по-малко от 100, 90 няколко. Си спомням факултетен номер, да не кажем 100. И това е рождената дата на университета 61. Тогава е пак повтаря, завърши само трети курс. От Пловдив и от София, всички родени в Източна България, тук. Айде ние, аз съм втория хибриден випуск. Пак след 2 години, 62-та, трета, се появи тук, трети курс. И от 62-ра почваме да приемат и първо. И така. Ние три випуска, сега си имаш още един, сме от Източна България, 2 години в София или Пловдив, 4 години тук. Наречен хибриден випуск. Аз съм втория, пред мен има един випуск, първи випуск излезе 65. Декември, тогава прогласната. Аз съм втория випуск, пак хибриден, първи и втори курс, София. Много хубави преподаватели, случих на много хубави. Старата генерация ни беше и асистенти, прекрасни асистенти, прекрасни професори, още не бяха черенушки. Нали? Аз да кажа, издадах ми късмет. Много хубави учители, много хубави учители. Биохимия, анатомия, все класика. Завършили в Англия, професорите в Германия. Бе, класически професори и асистенти бяха. Как е лаки дженерешн?
Сега тук да, пак има много добри. Тук има много добри. Все повече стават добри. И като дойде Антон Тончев, шеф на катедрата, ръководител на катедрата, мой ученик, всички си ученици у нас, преподаватели, но ученик, който през тези 6 години работи в моята лаборатория, наука пред, напред науката и сладост. Както аз съм работил в фармакологията, като додах тук 4 години, всеки ден там. Затова е, затова е LLP там. Лаборатория, ВАП, ПАП. А първо, тази хронологията и това е пространство и време. Библиотеката, лабораторията, правиш наука, с ръководството на професори и асистенти и след това вече може пак да се веселите, да танцувате всички последствия след от тях. Хубави последствия. Така, били деца и след това откриха другите университети. Старна Загора, а Пловдив е открит 45-та, веднага след войната. София е някъде 100 години ще стане. Сега откриха нови шести. След това Старна Загора, Плевен и станахме 5 и 6 София. И нашия университет се получи вода нагоре. И като стане Антон, премина през Япония, 5-6-7 години, най-добрият на негото, най-младият професор в медицина, той стана професор под 40 години, ставаш професор в България, медицина, не, математика може, но медицина е изключение. И дори на Запад под 40 медицина, трудно е науката. Антони е от най-младите професори, стана някъде 36-37 години, сега е 73-45. Ръководител на академията, трябва да знаете, професор Антон Божедаров Тончев. Research Field, следователя е в областта на невробиологията и невробиогенезата и един от най-добрите над неговата възраст е Very Advanced Scientist. 7-8 години в Япония го изпратих, там беше. Сега ходи редовно Макс Планк, Германия Макс Планк е един от най-известните центрови за всяка науки, включително на биомедицинските и катедрата, ние сме най-добър. Това пак не е форма. Откато Антон, вече 5-6 години, и този ректор, Краси Иванов, трябва да знаете, хирург, те имат уважение да си клиницист и да имаш уважение към молекулите и към клетките, т.е. към фундаменталните, basic biomedical science, физиологията, биохимици, фармакологи, патологи, е рядко. Това е дефектът на нашата образователна система. Като влезат в клиниката, забравят и преподавателите, съответно и студентите, забравят кое е молекулист, и клетки, и рецептори, и така нататък. И само зависи от твоето, негото любознание, да се поддържаш този опит. Все още не е институционализирана системата, като на западните страни, където към всяка клинична катедра има research unit, research laboratory, gastroenterology, gastroenterological science, неврология или неврохирургия, neurobiology, neuroscience, research fair. И тогава докторите не забравят молекулите, напротив, увеличава знанията за молекулите. Антон беше 6-7 години в Каназава университет, департамент в Neurosurgery. В тази Neurosurgery има юнит, или лаборатория, или дивизион, все едно, Neurosciences. И на издигна и тяхната наука, защото е много бедечен, и той напредна, и сега се трябва един от... Ако искате да присъедините преподавател, пишете. PubMed. PubMed, не кръжко. PubMed. Както го чувате. PubMed. Пишете на Google. PubMed. Искате да проверите кой е. Преподавател, който ви продава. Не кой колко говори. Не кой във вестника пише имал. Професор Едси, кой има 400 публикации? Такива професори. Няма такъв професор, който да има 400 публикации в реномирани списания. Не в списания,
100 години на болницата в Хасково. Да беше 100 години на болницата в Бургас, али признава се, че е наука. Че е гад, не? Но има честни публикации, както ги пиша вестниците, този академик има 400 публикации и той е съгласен да опише тази беседка. Гледа вълка, въпроси на шапка. Няма такива учени. Ще казвате колко статии имате в реномерни списания, които ги чете цял свят, т.е. на английски прави. На български. Никой не ги чува. Никой бориш. Ти няма и даже ми пишеш. Антон, аз, другите, които са какво бъднички, Кирилиматоди на моите уважения. Аз пиша книги, все да пиша с книги. Се си сети, имам посетена, ще обеснам. Къде пишеш, ще ви спрятя книгите в идея. Пишете, комуницирайте. Аз съм на ваше разположение за биомедицина и между другото пише и есета. И те са доста чудеси. Така че първата ми титла да наречем, слагам BSC, защото съм дълбок комунист. Няма демокрация, комунизъм, те са ниги, не знам фашизъм, не има интересуване. Съм комунист, хуманитарна демокрация. Човек. След това слагам МД, пише станица 6 години, мене по-толкова, сега ще защитите дисертацията. И ежди се нарича. Така и на Запад. От край време философата, къде два прима, нали? Философ е доктор, само за философ. Сега и химия да направиш дисертация, нали? Пак си пи ежди на Запад. Тук е доктор, доктор на науки, нашите термин са така. И доктор в сайенсива, доктор на науки, доктор. Аз не се занимавам с тази бюрокрация. И там, кой е на друго? И има Fellow of International Academy of Cardiovascular Sciences. Е там виши. F.I. и така нататък. Първата цита обаче бие че. Разбирате кое е посланието? Човека, особено за лекар, е ние ако не се грижим на човека, мен само и корпус стана здрав, дух, здраво тяло. И кой да се грижи? Министрите и няма да се грижи. И Антон да стана шеф на катедрата и Красо Иванов, който макар че е хирург, има уважение към молекули, структури, и клетки, и биохимия, и нашата наука. Който му каже, предлагам, той е съгласен, нашата катедра е най-добре екипирана за съвременните технологии, за обучение на студентите, плюс има много добри преподаватели, начало се казва, има и други добри, има някакви сладнички, се научат, нали? И така нататък. Така че учете. Другите катедри също има хубави. Нали? Аз се предвидих да кажа, че пак е физиологията, от край време е слабо да бъде. Аз не е радко да е тук, ще може. Само му казва. Нали? Има много да учат и така нататък. Това е не се безсука, както и катедра по биофизика, физика, медицинска физика. Няма такава в напредналите медицински факултети в света. Няма такава. Казвам на студенти от много години, като бях в академичен съвет, демокрацията, и аз бях в академичен съвет, комунизъм, не да признаваш нас. Но демокрацията бях 3 мандата. Съм предлагал много пъти. Катедра по физика, какво сте ще бил? Да няма такава катедра. Няма го в света такава катедра. Към биохимията, няколко лекции, биофизика, толкова бюрокрация от Съветския съюз дошла, още не мога да се изпълнявам. Така беше и с наименованието катедра по анатомия, истология и природа. Предишните шефове на катедра, толкова разбираха, предишните ректори, не първите демократичен, а преди Писарова, като стане министър на образованието, толкова разбира. Слава Богу, дойдоха ходът Антон и Красо Иванов, ректор, разбира. И вложахме през министерството да прокараме нашата от 20 години или повече идея да сме анатоми и тези ще говорим. Това е в света, в света напреднали е катедрите нашите са анатоми and cell biology, както вече сме имали, това не било, и се стараем да бъдем на това ниво интелектуално, не само когнитивно. Или са анатоми е нуробайолози, на всички знаете английски. Депозитите всички на английски.
Правя го нарочно, защото без английски не може да напредва. Това е друго. На разположение съм всички, пишете ми, казвате ми, докато ще отдъхам, интересувам се от това. Наличните статии, които ги повече са на английски, или 99,9% са на английски, изпращам веднага. Аз съм научен to share. Това е важно нещо в BHF, приятелство. И we have to share information, knowledge, respect и така. Така ли? Подели с близкия си. Обичай близкия си, казва Библията, аз продължавам. Подели с близкия си. Подели го. Бъди се причастен към него. Който знаеш, ще сподели с него. Не бъди мачо, не бъди арогантен. И така посъкъщо. Там ги пише накратко. И нашата катедра е така вече. Анатомия е Селбър. Учебникът са тук. Моя учебник излезе на първото издание 96-та. Демокрацията пак. И не си не можеш преди комунизъм. Само шефовете на катедра пишеха катините. Демокрацията, като ги изпълнявате, че е такъв демокрация, все пак е демокрация. Учете се и отивайте в чужбина да си правите знанията и се завършвате като Антон и правите. Всички страни са минали по този път. Половината на били са европейци, които са емигрирали в щатите, защото в нашата област. Кристиан Дедюф. Белгиец, откривател на ризозомите, отива в щатите на Кубан, отива в щатите, Рокфелер и на Ресърч институт, Нью Йорк. Това само да близ. Алберт Кот, бащата на електронния микроскоп, шестите фашизми, Белгиец отива там. Румънеца Джордж Павайдер избяга от комунизма, отиде там. Тримата получиха, но те са бащите, тук ще ги видите, бащите на съвременната клетъчна биология. От 45 50 години, пък и повече, думата цитология е няма в напредния свят. Ние, нашата катедра, говоря за Антон, за много другите колеги, ние ви обещавам и гарантирам, че ви държим на дали ще бъде в Нюрок, ще учиш този предмет. Или тук е корен. Който тук ще научиш, там. И тук и там. Стараем се, там, който го има, само стана времето, което има тук и тето го преди същото имам, ето го казвам на Джон. Не може. Клетката и матък са се единици на живота. Клетката без матък не може. Ако клетката ти откъснеш от матък са, тя не може да съществува. И така нататък. Чуйте. След тези общо, да ги начнем, общо образователни, общо човешки, общо студентски, общо университетски, общо академични думи. Хайде сега да отидем да видим какво съм наредил на тези. Какви са рисовате на тези тия поездни? Видите сега, тук е трябва да имам още десетки. Това тук е. Момче, момче да дойде да не съм скарал момиче. Не е учтиво. Ай, колега, колега, раздай който няма. Как се казваш? Тай. О, ти си черепе. Давай, давай на който няма. Ако се срещим, аз защото на чудесите предимно читам. На английския курс, на чудесите, на китайците. Те са повече германци. Раздали ли ви, колега? Така че, ако може би ще видим, ама ние вече създаем, аз съм ви дал визитки, пишете ми, аз съм ви бяка, разговарям. Казах винаги няколко. Ето моето уче, има, остава една за, къде ти ще казвам, за къде ми ще се казвам тъс. Ето, заповедам. Абе, дай какво ще оставя, ще вземем. Нямаш ли? Съгласен съм. Измисля с кем мъже. Аз съм вече само на биоестетично ниво, а почти на реално ниво. Използвайте младостта да събирате хубави спомени. Учене и веселба. Спазвайте хронологията. Много е много. Иначе е безпечно.
ничий бизнес. Значи се бират и спомени, са случени и след случаето, тогава веселба. Само веселба не става нищо. Само учени, пак не става нищо. Защото ти, като не влизиш, така компания, нали, са... Тотът желаеш. Нали? И пак ставаш кух. Хел момент, има такава поема на Томас Елиот. Кой е Томас Елиот? Американски поет, който в част от живота си изкара в Англия. Значи е американо-английски поет, новелист, че 38 е нещо такова. Има гените. Има някой, има хало мен, купи в живота. Другото от моите така интродактори ремаркс е двама студенти ще моля, един да бъде Биг Бен. Какво значи това? Всеки знае Биг Бен в Лондон, е? Часовника, кулата. Значи тук в случая да бъде Биг Бен 5 минути преди 9:30, 11, нали? 5 минути преди доктор Сълтъпов останаха 5 минути, за да направя, да си финализирам на лекцията. Вие ще бъдете. Съгласна ли сте, колежката? Как се казва? Анна. Да, Анна. Ти ще бъдеш и Биг Бен. Биг Бен ще стане по-красив, защото ще бъдеш и женски рок. Добре. И един момче или момиче, който иска, ще бъде... Remind me my... I was my thought. Remind me, please. Значи, кой ще бъде Remind me, please? Като аз казвам, че колеги, аз съм, защото си имах асошиейшън, вие си подразбирате. Мисълта ми е стрима в нощ. И тя е много ценна, там го пише, за учени. Да имате поток на асоциации. Като кажеш едно, и по това се различаваме. Нали? Като кажеш едно нещо, някой ще направи 5 асоциации. Тук ще направи една, тук ще направи 100. Значи, мозъка му се казва neuronal plasticity. Невронална пластичност. Не е само при балерините. Нервните клетки се танцуват много. Термин е невронал пластичност. Невронална пластичност. Вижте, колеги, новата наука, като че клетъчна биология, се учи като нов език. Първо, ще се постарая да ви кажа азбуката, като първично, думите, как се пише изречението, ще научите да пишете изречението. Едно разказ, аз ще науча още и ви ще ме питате. И вече, като ви разкажа моите разкази и ви знаете азбуката на тези науки, на азбука всяка наука, учи се като чуш език. И аз ще ви давам термини и думи, които са на скърън цел байоз, съвременната клетъчна биология. Да не знаем думите, защото как ще говорим немски или китайски, като ти не знаеш азбуката и думи. Значи това е задължителното условие, терминологично ви да ви поднесат думите, за да може да правим разговор. Значи казахме, екстрасолярен матрикс, но тук нататък матрикс. Като кажем матрикс, не че няма митохондриален матрикс. Има и митохондриален, но това няма да изпадне такъв пидадизъм. Като кажеш екстрацелулярен матрикс, вече накратко казваш само матрикс. И тогава казваш една от най-важните правила на клетъчната биология. Закон. Cell to cell. Клетка. Комуникация клетка, клетка. Комуникация клетка, матрикс. Или на английски. Cell to cell. Cell to matrix. Communication. That's life. Ако тът, някъде тук има разбит, не има нещо нарушено, борис. Клетката и екстрасолярен матрикс. Те са свързани. Те са, ако клетката е земя, това е клетка, това е матрикс. Това наистина така. Ние клетки стоят като на столчета и така нататък. И земя клетката дигне, тя ще и задалката ще тръгне. Те са свързани. Те са юнит. Те са единица. Една без друга не може. Няма лайф. На много клетъчните организми, както човек, както животните. Не е на едно клетъчните бактерии.
Сега, тук виждате, клетъчна биология, 2018, а моя учебник се казва клетъчна биология. Той всъщност е принципи на клетъчна биология, но на български така не звучи. Иначе американците правят principles of neurobiology, principles of immunology. Някак си върви термината. На български начин не върви. Но по същина учебника ми е принципи на клетъчна биология. И за това съм сложил това заглавие. Той е поведение. Учебникът се базира на второто издание, първото 1996. Това е и 2014. Сега, може би, другата година ще го разширим пак, ревайсти на нас. За сега това е от където ще може да научим много. Дай да нататък това. Сега на лица. А тук има мозки. Няма. Просто моля, тъй като съм много против дискриминация. Само една дискриминация признавам. Не обичам мързеливите и арогантните. На тази тема съм пълен дискриминатор. Мързелив и арогантен е нещо, което не мога да го понася. Какъв си е? Професор ли, студент ли, министър ли? Не мога да понася такива неща. Разбирате кой е това? Иначе никаква дискриминация, затова съм много държа, който няма визитка, да ми каже, ще го дам, да се срещаме или... Тези може да си ги, ако искате, декалога, сами да си го раздължите повече, не? Така. Професор Каданов, бащата на анатомията в България, ние бяхме щастливи с стат Тердуаеди, 6-те години. Комунистите режима тогава му каза, кажи нещо за съветския съюз, съветската наука и така нататък. И той на лекция ти каза, аз за космонавтите си му бях казал, че пуснали космоса. Пуснали космоса, много са напредли, и продължава. Тя и немската наука не е по-зле, но айде ние да си гледаме работа, той четеше макроанатомия, мускул, сгърцяли, започва там и така нататък. Айде да си гледаме ние работа. Те са го накарали там партийните секретари да кажеш, че съветска наука не е напреднала. И казал две думи, тя и немската не е назад. Айде сега да се гледаме работа. Милица. Ето ги веднага, аз някои от нещата ви ги казвам. Ето ги, написано. Моя курс, да го наричам на клетъчна биология, се базира. Изданието на аз ги систематизирам по същия начин и мисля, че е доста добре теоретично за възприемане. Молекули, структура, функции. Като това е МСФ. За всяко нещо, което говорим, митохондри, ядро, може да си пишете, това е по ваше желание, по ваша графика на мозъка ви, как възприемате. Може да пишете, но казвам, напряко, може да пишете, up to you. Казваме на блекборда се научете, влезете и пише като учебник. Плюс учебника или лекцията. Затова съм сложил, между другото, и повече диапозитиви, отколкото би трябвало. 34 трябва, нали? Но аз съм сложил повече именно от тази цел, защото като и лекцията като допълнение към учебника и учебника като допълнение на лекция и така нататък. Разбирате ли? Колкото повече знаете за молекули, структури и функции, толкова по-добре ще разбирате патогенеза. Ето тук. Може да записвате като лечник. Предлагам. Като лечник, примерно. Да си правите лечник за езика на клетъчната патогенеза. Болестотворни механизми. Пато, болест, генезис, генезата на болестта. Патогенеза на механизмите на
на възникване на болестта, това е патогенеза. От тук нататък, може да кажете синоним, патобайолози? Може. Значи аз ви кажа, това може да записвате. Аз даже трябва, това ми пише, в разума на стават идеите, нали? Трябва да направя Джемче и Ана, аз да е Ана, той ти? Октай. Октай. Трябва да направя, може би, да направя това един речник, където ще било, както и английски има, където ще било обичи. Термините, трябва да ги знаете, да ги чувствате, да ги знаете, но аз ще като го направя, както и прочим, с етимология, с всичко, да разбираш корена на думата. Не папагал. В учебното на всяка дума, аз давам етимологията, за да може да усетиш дума. Затова там пише, you have to feel knowledge as your mother taught. Трябва да чувстваш. Да чувстваш знанието като майчин език. Това е висшата форма за моите разбиране дидактични, да чувстваш, не само да я знаеш материята, да я чувстваш, вече, езика, както майчин език. Значи думите можеш да ги записваш. Това е идея. Ето е тази дума, например, това се нарича translational, това е bench, to bedside of a bed, до леглото на пациента. Bench to bed, става просто леглото не на чоканто мио, което ще правите след като се научите, а леглото на пациента. Казах на една колежка с чужденка. А малко, защото тя е малко така, от Англия, леко е духовно, индийско-буддийско и се срамува много, много учено било. И с приятела си беше, и аз не знам, че е приятел, за друг леко. И казвам, английски, you keep bench to bed. Тя, George, why do you speak in Chris Bible? I'm speaking not about what you think, baby. Тя си помисля да нагазва този бед. Когато говоря bench to bed side на пациента, до леглото на пациента, не до леглото, дето ще се люби. Макар, защото много чувствителна, много добро момче, много любознателно, но някакви си буддистки, не ли хора има. Не е така. Това е мой бед. Я така говориш. Джордж. Така че има една дума, че срещате. Се казва, тя е пак. Фак. Ама не е това, което си мислите всички и може да го правите сега, пък аз се знам за моите спомени да стои. Спомени. Да това ви казвам. Младостта е инвеститор на спомени. Но не само спомени, фиркани, танцувани, битълси. Там многите сега пик твоите, да, не си поколението на битълси Rolling Stones, точно 60-те години. Но първо ученето пак. Първо ученето, много се мърши. Иначе другото ти смисли. Ето bench to bedside. До любото на болни. Как ще принесеш? Това се нарича translational medicine. Това е термин. Не съм го измислил. Когато ми съм измислил, аз като биечеф, и съм, значи, по университета в света съм отправил колеги тези, които съм бил, на когато това е просто термин, но веде някои колеги тук в света. Мили колеги, допреди 10-20 години, бяха две основните научни изследвания в нашата наука. Нашата наука, общо казах, е биомедицина. Биомедицина, всичко. И клиника има. И това. Basic research, т.е. фундаментално нашите катети, първи, втори катети. Клиника research. Клиника. Когато транслираш, както рибозомите транслират информацията, нали, става протеин. Транслационна РК и информационна. Транслация, пренасяш. Когато ти пренасяш молекули, структури в
знанията към клиниката, това става Translational Biomedical Research. Translational Medicine. Има списание вече Translational Medicine. Има и тук център, защото трябваше професор Иванов, като казвам, трябваше и Антон, един ректор, а Антон е ръководител на катедра. Има откри, имаме център към Света Марина, университетската болница, Translational Medicine Center. Ръски център сайт, Антон стана директор на център, Advanced Research Institute for Excellent Research Institute. Значи excellent висша степен на research, Антон стана директор. Има нашия университет, се развива и попавате хубаво време и само познанието ви. Аз гарантирам ви, виждате, че аз се отдавам на студенти, това е манера, от която съм чул. Антон ще прави това, другите кадети, стоят в физиологията, за другите кадети не се спомня, а фармакологията така. И вижте го, познайте. Когато пишете PubMed и пишете името, моето, искаш да провериш, да мачекираш, who is who in science? Това е PubMed, какво ще кажа. Или има и Scopus, има и още други реферативни центри, но PubMed е free, без пари и всичко. И Scopus е без пари. Тогава пишеш името. Трябва да успеваш точно обаче. И не си няма да си. Ето моето да кажа, не на проверите пари. Чалдаков, както и там е списано, и G. То. Чалдаков, G. И не цяло само G, няма нужда е. И тогава ще изгледате колко публикации има. Аз имам 85-90. В PubMed се реферира, естествено на английски, някои са китайски напредък, някои пише инчайнис, пише инчапенис, това е 200. Всичко е инч. Там се реферират статии, които са публикувани, естествено на английски, само в водещите специалния в света, на нашата наука, на нашата медицинска наука. Следваш, Антон Тончев, както се изписа, сега го чуваш така. Имейлът е с TCH, но това е имейлът на Антон, лично. Името му е с CH, Антон Чеф, нали? И А. Е. И тогава ще излезе по-млад, той не може да бъде, ще ме изпреваря. Това е 450 има той. Това е писта. И така може да чекираш продължата. By the way. Особено някого дава мачолини, както казвам в Бургас, мачо, и сложих го на кантара на тези платформи, дейтабейс, които са реферативните. Това е едната от тях, най-достъпна, много е верифицирана, много е достоверна. Имаш постепенно, имаш Scopus, имаш Томсън на Reuters и т.н. За сега стига PubMed, две кантара, кой е в нашата наука. PubMed гледа само биомедицинска наука. Айде се. Ето и другия термин. Ето го, тук съм лъбна и го има на учебника тази схема. Те са триархия, няма монархия, няма молекулите са по-важни от структурите, структурите са по-важни, няма такова нещо в марката природа. Те работят триархично, не е монархия, не е олигархия, триархично. Те са работят съвместно. Молекулите изграждат, ще имате с такъв вид, изграждат структурите обслужват функцията. Всичко е триархия, равни са всички. Едно без друго не могат. МСР. И това е най-кратката схема, която мога да направя на концепцията ми за молекули, структури и функции е предмета на клетъчна биология, за да ви подготви как да разбирате болести и тяхната превенция и терапия. Това е целта. За който ви знаете да са молекули, структури и функции. И такива примери има доста в учебник и в лексиката. Но аз най-много не знам дали ще се появявам пак при вас и за христологията,
защото с юнците имаме други проекти. Антон Маканя винаги welcome лекция, интродактор лекция и някакви други ги правят на българците и на китайците. Като казвам китайците, значи знайте ли, че чуждестранци, защото ако кажа германци, ще ударя шведите, французите, аз казвам китайците. Значи чуждестранци, бъдете от близките. Ето го! Издателство на Медицинския университет. Ето го, учебника, има го, тук е държависти около университета и в университета. Трябва да знаете. Да знаете, значи няма само да знаете Крамер и там други кръчми, дискотеки. Пазете се от дискотеките. Като чувам, не са от най-пред, не са от интелигентните места. Бъдете внимателни. Постепенно опознавайте, както самата инфраструктура на университета, къде е библиотеката на първо място, къде са катедрите. И това постепенно, къде са граничарниците, къде са кафенетите, къде е радиово тук, кръстното е хубаво, радиово, внутренния ход, викингите през... Так, те са кръстните, в които ние ходим, отварят си очите. Точка, тези тости и тази, което ми пише, ще ми спасвам информация. Например, на 3 октомври има така наречен биомедицински форум, че 29-та година учебно го прави от демокрацията на САМ. Лекции, които са в тази рубрика, да речем, непрекъснато медицинско образование, защото само това не стига. Това е факто. От Запада сме го научили. Много увеждане. Единствено, защото да правите тези неща. Вижте, Ваки, че нарешим тук с нас. Специално за нашата факултета и друг мога да кажа за нашия университет, който все прогресивно се развива. Само искам любознанието. И питайте. Питайте, който знам, ще споделям с вас. Айде да тази. Ето ви сега. Гледките са молекулите, които те синтезират, нали? Структурите, които те изграждат и функциите, които те изпълняват. Комбинацията на молекули, структури и функции различава един тип клетка от другата и ето дотъкни до дефиницията с клетъчна диференциация. Много важен процес. Как? Миобласта, като има бласт, значи още беби клетка. Ще стане миоцит. Вие сега сте студент, вие бяхте студентобласти, сега сте студентоцит. Сега сте лекарообласти, сега ще ги станете лекарооцит. А си видите си, сте преминали процеса от власт да станеш, той е процес на оздравяне, да станеш цит. Цита е здравата клетка. Вие бяхте, повтарям се, студентобласт, издържахте тези изпити, сега си студентоцит, вече здрава, диференцирана клетка, която може да изпълнява функциите. Властта не може да ги изпълнява. И това се нарича клетъчна диференция. От диферен, значи различни. Как едната популация, хиляди милиони, ще различава от друга. Биоцитите ще различават от неврони. Дали? Защото това си молекули, защото функции неврони. Ето така. И ето това е Think Integratively, това е от поемата, тя е стара притча, тя е от будизма, от всички там, те са Китай, Корея, Будда, Индия, Гърция. Има и съвременна интерпретация в стикове на английски поет Миса. Това е притчата за шесте слепи хора и слона. Значи Think Integratively. Translational Integrative Self-Biology. Нали? Този, който фатва на опашка слепите, те е Six Blind Men and Elephant. Слепи са ми. Пипа опашката, казва това, те го питат кой. Най-вероятно казва, това е змия. Пипа, тук е тялото, този, като го питат, какво е това? Това казва и стена. Нямат събирателни обръща, са слепи мили.
Значи не бъдете слепи като учите клетъчна биология, с отворено очи и гледате да свързвате нещата. Затова да сложим този пръстик. И като пишете, мили колеги, Six Blind Men and A Elephant, ще ви излезе и стихотворенията, и притчите, и Wikipedia, Макипедия и така нататък. Трябва да си кирилец. Това си намираш. Six Blind Men and A and Elephant. Айде. Remember! Да помни, клетката и втюниката няма катери. И това е пак. Интегрейшн. Знанията от молекули, структури и функции вече докосва това, което вече те ще го развиват функции. Стоянов, прекрасен колега, шефа на катедрата по физиология и декан на медицинския, много добър колега наш. Нали? Той в катедрата физиология. Ще научите нещата. Така. Следвайте, това ми е другата принципна диалектична формула. Следвайте, там го пиши в Николова. Следвайте диалектичната каскада от информация към знание, към начин на мислене. Много важно, начин на мислене. Frame of mind, казват обичайните. Frame of mind. Ето така, който е английско. Кой е английско? English? Очаквах повече. Кой е от Бургас? Повече бургази, а не сте ли съвършили английски? Джерманско? А, Бургас има силна джерман. И английската е силна. А, бургази, значи повече от 10-20 лидер. Давайте. Не, вижте сега. Ние бургазиите, нали сме по-наю, защото така. И си по-сентименто. Това е това, не ти го признавам. И затова може да има Христо Фотер, Петър Добарова, Апостол Крайните, и други артисти, които. Атмосферата, емоционалната атмосфера на Бургас е... Аз съм тук от 62-ра. Аз не се чувствам, аз съм по душа бургазиен. Аз съм просто гражданин по паспорт на Бургас. По-важното на гражданството е душата ми е Бургас. Бургас имаме всички градове. Лорка е го казал най-добре. Лорка. Кой е Лорка? Федерико. Значи едното нещо беше Томас Елия. Другия път ще ми казваш, ще ми кажеш да Томас Елия стената. Има една пиеса стената, да. Скалата, дарош. Това е оттам. Where is knowledge we lost in information? Where is wisdom we lost in knowledge? Това е от неговата пиеса, която се казва дарок, скалата. Томас С. Елиот или само Т. С. Елиот. Голям. Трябва да знаете и Федерико Гарсия Лорка, испанският поет. Не може без тези неща. Нали, не само бургазиите трябва да знаете Христо Фотев и Петър Добарова. Всички трябва да знаят, защото не са велики поети. Лорка казва, обичам повече добрия китаец, отколкото той испанец. Отколкото лошия испанец. Аз транслирам тази, обичам повече добрия варнари, отколкото лошия бургазия. Като казвам, бургазиите сме по-емоционални, по-така бухенски и така нататък, по-артистични. Не искам да кажа, че варнари няма такива. Има много добри, художни са много добри. Милко Бошкови, други. Не искам, обичам повече добрия варнари, отколкото лошия бургазия, разбира се. Все пак една струна, защото бургаската гитара имаме повече струни. Почти е бургазия сега, но така ми трепва с някои струни. Без всякаква дискриминация, леко дати на шегалка. И тогава трансформирай твоите знания за клетъчни молекули, структури и функции в твоите знания за болест, превенция и терапия. Моля императивно. Затова съвсем целенасочено съм писал please, императивен please.
императивна молба, спазвайте го, мили деца, тогава ще видите, че наистина нашата професия е по-хубава, отколкото ако не знаеш науката, ако си само занятие на медицина. Не става. Не е хубаво. И за пациента, и за вас. И затова от информация към тази, към frame of mind, начин на мисли. Не мога да ви уча на уизда, на мъдрост. Нито съм толкова мътър, нито мисля, че тази се учита от опит, не знам от какво се получава мъдрост. Така че мога да ви пренасям информацията към тази и way of thinking, начин на мислене. Това което го говорим, даже сега то включва, че начин на мислене. Но за мъдростта е сложна работа. И сега тук следващите органели ги разглежда, ще го видите вкъщи. Мембрана оградени, мембрана, т.е. най-пример, ядро, митохондри, пероксизоми и така нататък. Ендоплазматичните тъкани, ензозоми, секреторни бакори, Голджи комплекс, те всички са оградени с мембрана. Има обаче и неоградени с мембрана, но мембрен баунд органел. Те са цитоскелетон, микротубули. Филаменти, актинове, миозинове, интермедиари. Това всичко ще го изчекате. Тук е написано. Тази класификация е много разширена, но е много дидактична и е много научна точно. И тогава американците могат и те да учат. И от тук. Зачо ми го казва? Да, Джордж. Ето ги де мембрано оградени. Ето ги големите групи. Големите групи. Мембрано оградени, изредени са. Немембрано оградени органели, цитоскелет, нуклеоскелетон. И тото и той има скелет. И съпва за манемайна скелетон. И супрамолекулярни комплекси. Това е накратко класификацията. С разум направена, не папагалски, да приписваш от този, че ме от този, без те да мислиш, къс си автонаучен. Да си автор. Да бъдеш светия от голяма отговорност. Дълбоко. To be flower is profound responsibility. Кой го е писал това? Пиши пак. И тези имена ги пише. Емили Дикинсън. Една от най-големите американски поетеси и на ДВ. Емили Дикинсън. Трябва да се знае. Ние медицината сме широко скроени хора. Добрият медик. Не случайно за това има писател, Чехов писател, Валерий Петров писател и други са. То не случайно ми деси някои как да удар с пата, че дори ме много и че аз пиша пред книги вече имам съседа. Като ми пише, че ми спрата пидия. Нямам. Може би е трето издание на Homo Janus, моята книга народна психология, народна патология, не само на българите. Сега тъсто издание на разширение от печати, ще бъде тук библиотека в книжарници. И оттам може да го учите нещо. Това са големите групи. Това са големите групи. Държачи, моля да не бъде, като казвам, моля да не бъде възприемано това, че ви казвам, че го няма в американските, го има тук. Няма никакъв, не страдам от никакъв арогантност, мачизъм, които са много чужди, но да подчертая, че ние българите имаме принос както в научния, така и в дидактичния аспект, както в ресърча, така и в education. Нали? Да не страдате от комплекси на мозък. Ние сме много способни хора. Само трябва да реализираме способността си и някой да ни помага. Тоест учите. Тоест няма да чакаме правителство да помага, няма. Бойко, Борисов, Кьорнене, Нино, тези не ме интересуват. Те не разбират. И министрите на образованието не сме случили, особено за жените, където беше тази коя Клишарова, където беше ректор тук и деца, пак че отношението в парламента, където ми гледна коне, какво разбират от образование? Той с министър и той финансист. Сега ще е министър на образованието и науката. Това сами трябва да си се зрели. Сапери ауде, девиза на Поволжския университет. Кой е най-стария университет в света? Университета в Болония. 1088. Сапери ауде. Имай коража да изказваш твоите идеи и мисли. Да си
да си едж, да се диференцира, не да те командват. Събирайте знания, за да бъдете независими. Е, сега, ако ние утре е дена на независимостта. To be independent, the more knowledge you have, the chance to be independent is higher. You got it? Ученето е голяма магия, колеги. Голям адванс. Разберете го, учете и много важно. Ще зарадвате родителите си. Аз знам това нещо и го помня. Те чакат вие да станете добри лекари. Те не стават за това нещо. Но ги отчаявате. Как се радвате? Заслушайте. И пациентът ще бъде добър. Но ме вероятно, ще го бъде, че тук са решени. Ще вкъщи. Тук тази класификация ще четете, ще го създайте. Пак казвам. Това, което ще научи тук при нас, от Антон, от мен, Пана Горанова и други колеги добри, нали? Ще го научите, ако бъдете в Хайдълберг и в това. Гарантирам. Затова учете. Всички хубаво си ги бите и от учебника и тук. Тази класификация и тази това нещо, това магията. Вижте, това е мембраната на клетката, мили деца. Тя не е статична, не е къстените. Ето, ние сме село, това е, нали, килия, значи, буквално думата, Робърт Кок, 1650 година, той има гледа, килията, значи, килия, той гледал корпус на микроскопа, килия, и казва село, селува, на латински, та не е уредена с мембрана, но мембраната е много динамична структура, това са в липидно море, фосфолипиди, те танцуват, в него има корабчета, които са от протеини. И това всичко се движи. Корабите, протеините танцуват, движат се. Не е като сената. Ние сме един компартмент, се казва. Думата е компартмент. Вече е икономическа дума. Ние сме компартментализирани тук. Ние сме от тази стая. Това е мембраната. Мембраната не е такава регина. Тя е течна. Не теча на течека водата. Те липиди, които, в които са подкрепени протеини, протеини са много важни. Те са рецептори, други неща. И те, всичко това се движи. Великата магия на майката природа, как е станала клетъчния живот? В някакъв океан или колко, молекулите танцуват. ДНК, фосфолипид. И в този момент, когато милиарди години, фосфолипидите, как се разбрали, да оградат тези клетки, ограждат ги, компартментализират молекули тук, и ДНК, и РНК. Ето момента, когато мембраната компартментализация стане първата, ето възникването на прокариотните клетки, клетки без ядро, бактерии и други, без ядро. Има ДНК, но нямате дроба. Ето и първата. Фосфолипиди плуват в някакво море, хипотетично, когато те могат да се структурират така, говорим като плани на тъмна добра, че да огради ето това нещо. Ето първата клетка. Но още има ДНК, има РНК, но няма ядро. Айде, тогава майката природа след много милиони години, само ДНК-то прави втория етап на компартментализация, той изправи нуклеарната мембрана, т.е. нуклеолема. Плазма, лема. Плазма и плазма. Лема е обвивка. Клетъчна мембрана или плазма лема. Нуклеарна мембрана и нуклеолема. Това е второ ниво на компартментализация. Значи, тук са само ДНК. И това става едаги еукариотен диплом. Добре, Биг Бен в женски род. Ето, това е великият смисъл на мембраната в клетъчния биологичен живот. Първата мембрана компартментализация, пак се връща, е когато се образува прокариотна, първата клетка, първите клетки. Всички молекули танцуват тук, няма оформирано ядро, това са прокариотна.
Когато пак повтарям, за да доразбете тази концепция, мембранната конвергенция иде от първия и хронологично биомофогенен принцип. Аз така съм гарантирал, ще ги видим. Когато мина години, само ДНК. Има и други групи, що не има. Сега почваме, нали, от ЕГИ, кратко. Тогава става ядро, прокариот. Ще това много петъчни и да стигне до човека и да бъде много. Ето е магията, вижте плазмата, вижте колко протеини, вижте какви отдолу неща. И какво става? Става една магия, един транс. Еритоцитите, това е на еритоцитите мембраната, ако ги няма, еритоцита няма никаква пластичност и така нататък, и така нататък. Той е 7 микрометра, трябва да мине през тръба 4 микрометра. Значи трябва да е много голяма пластичен акробат. Едно това се дължи. Пластиката му. И така нататък. Ето ви тук ще изчетете. Ето ви казвам. Ето го. Биомофрогенен принцип 1. Мембрана компартиментация. 2, 3, 4, 5. Ще ги гледате от сега. Видите сега. Ето го. Food for thought. 1. Dendritic spine. Това са структурите на нашата памет. Ето тези спайни. Ето ги стрелките. Ето ги тези гърбици. Това е нервна клетка, това са дендритите. Дендритите, вижте как имат гърбици. Ето схематично. Колкото повече дендритни гърбици, дендритни спайни има, един дендрит, от него отива таксон, значи повече комуникации, значи повече памет ще имат. И тези дендритни гърбици, те танцуват. Моят мозък, вашия, като сме умствено активно спе, те танцуват. И формата им, и размерите им, те са динамични структури. Е чиста хореография. На Алцхаймер той се изравнява. Няма. Броя ми намалява. Паметът ти намалява, оглупяваш, Алцхаймер, пази Боже. И ни признава. Рейган, от това отиди, Тачи, от това отиди, и много последен Коцев, голям артист наши, и много други. Значи няма още нещо. Вижте открито. Много лоша болест. Една от причините е тук. Е как няма да знаеш Food for Thought, гледай го, храна за мислене. Такива има в рекцията Food for Thought 2, Food for Thought 3, вкъщи ще отваряте, ще пишете в Google. Първо учебник, за повече информация, пишете в Дик Спешни и след това ще стати усилен учебник. Ето и другата ми формула, Kiss for Self Biology. Да, целувка ще се уни колегата, ще се уни колежката. Не става въпрос за тази целувка. Става Kiss in simple and in short. Това е другия принцип на моя учебник. Ясно и кратко. Кис. Това е термин, не съм го измислял, аз той циркулира този термин в английския език. Ето дори, тук казвам микрофон. И ето го. Това е на моя внука рисунка. Stream of Association. А другия принцип за динамичен принцип. Колкото повече асоциации правиш, толкова повече ти знаете се умножават. Въпросите ти се умножават, питаш и преподавател, питате се и преподавател, ми сме готови to share our knowledge to diffuse gentles to you. Ето е сега формулата на бъдеща биология, която аз ви обещавам, че ви уча и то пак се повтарям, за да разберете, че ще ви сте Lucky Generation на световно ниво. Ето е формата. Клетка плюс матрикс е равно на живот. Cell and extracellular matrix, от тук нататък матрикс, is the biologic, biotechnology е на учете си организми. И така нататък, ето го този човек, го видите, който получи много награда миналата, по-миналата година. Ето ви тези хора, които получиха за циркадиен ритъм, за хронологията,
на молекулите, които ето ги, ето ги са тук. И тук почвам една по една молекули, ето как се имате, ето структури, ето функции, ето мили са и така, ето термини. Ами ти? Много ви моля, това е ядро, той е системен брадник, вътрешния външта, това е плазмалема, това е периферална матрица, това е интрацелулар, това е екстрацелулар. Термините, буквите, думите, за да можеш да разбираш този език на клетъчната биология. Ето го следва. Термини. Какво е субплазмалемално? Какво е паранеколарно? Какво е перинуклеарно? Какво е екстрануклеарно? Всичко е написано, само си отваряш очите, да не стане като слънчето и слепите хора. И ето пак термини, и ето пак. И така, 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 така. Ето тук ви казвам пак, не? Ето ги, това са бащите. Това е какао, това е голджи, това, ето го, ето го, Кристиан Дедюф. Окей, спори. Това е Кристиан Дедюф, който ви споменах, Белгия са щати. Няма нищо, може да го казва, брейн дренч. Тук брейн, изтича на мозък да отидеш в щатите, в Япония, в Англия, в Италия, там се радва, ще радва майките и бащата, ще радват колегите, там имаш колко и условия, ще го материализираш, ще върнеш. Да, Антон е пример, други пример. Ами те сходи, то ще е угарица, Джош Павайна, мой учител в клетъчната биология, най-вече, знаете се, Джош Павайна. Това е Алфред Клод, бащата на електронния микроскоп за биологични цели, знаеш. Той е белгиец, отива в щата. Той е румънец, отива в щата. Ето, този човек и учител с двамата, Кристиан Дедюф и Алфред Клод, двамата белгийци, в Нью-Йорк, Рокфелер Ресърч Институт. Той става техен ученик, 74-та година, тримата Нобел прайс за медицина. Големи открити. И така нататък. Ето ги тук. Джордж Ковате и Джордж Бенка, аз съм третия доктор в Норис Кауза на този университет. Нали? Куш на покър. Две години преди това стана Павлади и сега след две години станах доктор в Норис Кауза. Това е церемонията, когато доктор в Норис Кауза става Джордж Павлади, и Джордж Бенка е голям приятел и така нататък. Ето е другата голяма, всички момичета, пожелавам ви, и на момчета също, говорим за момичета, леви мотълчини, Нобел награда и живе 103 години. Значи пожелавам ви откривателство, Еврика и Еджик Овър Кътър. Колега, добре дошъл? Давай, да. Ето ми това тук на 100 годишния рожден ден. На професор Леви Мотълчини бях поканен, аз от 20 години работя с института по неуробиологи в Рим. Това е Пеглослова, това е на 100 години, 2009, защото е роден на 22 април 1909. На 2009 имаше лекции, Джордж беше поканен. Това е моят капо и приятел, Луиджи Лалое, най-близки ученик на Леви Мотълчини. Е хубаво да се срещаш с такива хора и да се чувстват като равни, като колеги, като приятели и да правите малко-малко, но да давате някакъв контрибюшън to respect the field of research. Ето ги сега този много важен диапозитив. Ето това е 92-98. Първи Камен е роден 70-та. Стана мой кръжачък. Значи 5-6 години ученето в моята лаборатория. Казвам така, защото лабораторията беше на приземния етаж. Там, където сега не знам какво е. Сега е това. Издателство. Камен Вълчанов. Завърши 98-та и ще пратих в Англия. До ден днешен е там.
Ресърчваме на каза Фадър Джордж, искам каза анестезиология, зима специалност анестезиология, сега консултант в най-голямата болница кардиоторацик сърцери в Англия, тя се намира в Кембридж. Той в Англия да си консултант е висша степен. Най-висша степен на клиничен доктор. Ето камера. И клал, тук учи, способен, отива там. Това е Ружа, иска да изпада дитя, отича, тя казва, Анкъл Джордж, имам две деца, майка ми и баща ми не са, трябва да се грижат за тях, колко възрастни. И тя не пожела да отиде. Тя се разви много добре, подобри демографските показатели на България. Има три деца. И тя даде контрибюшена, кем за много за тук сестра. Тя ще ме учи педиатър. Ако искате педиатър, значи от моята визитка, ако някой, родителите, задълзите имат по-нужда от лекар във Варна, обаждате се, аз знам кой е добър. Аз педиатър искате и приложа ще възправя. Нали? Това, визитката не служи за това. Ако имате някаква екстра cell biology requirement, съм на разположение, който могат да помогнат. Сега, ето го, това е преди, значи, това съм аз, това е не червено вино, понякога пие уиски. Това е изложката на моя син. На моя син изложката, това се вижда. Това е Лали, прекрасно момче нигериец. Много са любознателни. В този период имахме много нигерийци, стипендианти на тяхното правителство. Ако получат двойка и го скъсат, айде вършат. Те се учат. Ако ме питате кой от чуждестранните най-много учи, поне през периода преди демокрация, то са най-много нигерийци. Казвам нигерийци. Но ето го лагерите един от тях. Мой кръщачик пак изпратил го в Канада, направи PhD Neuroscience, това ме лицата. Каза Фадър Джордж, искам PhD, Канада, айде лагерите при мои хора. Сатите отиде, взема нейросърчи, от 10 години е професор по нейросърчи, ще дойде малък месец, ще даде лекция на биомедицински форум, който ви казах, на 3-ти ще има биомедицински форум. От 6-15 ги прави лекция, отварите си очите, ще виждате афиши. И който ми пише, аз ще му изпратя афиши. И това е Антон, той е най-малкият. Ето го. Оаде. К. А. К. Р. О. Каро. Камен. Кембридж се сега. Ружа демографските криза помага да са приятели и една добре педиатър. Антон Тончев, ето колко член си е бил. Тук е втори, трети. Ето го. Следващата година Оаде в Канада го изпади и 98 Антон ми гоня. Всички са професори. Професор. Консултант Бряна Дърбис, Ружия професор по детски болести. И тук там да пише Welcome again. Там да пише Welcome again. Welcome again. Чакай. Казах ти тук въпрос. Ето тук е. Види се. Ето тук е. Welcome again. Stay tuned in cell biology based 5 minutes. Бъдете tuned. Бъдете на радиото tuned. Намасете мозъците и душите си на базираната на детската биология. Welcome.